петте правила на цифровата хигиена. Първото е мийте си ръцете редовно и това е основата на цифровата хигиена, защото това е личен избор и еднократен акт не помага. Така че поддържите дигиталните си устройства чисти. Това е много голям проблем, защото ние качваме какво ли не върху тях, цапаме ги с какво ли не и никога не ги почистваме. Освен това веднъж в месеца може би добре да ги избършите и с антибактериална кърпа. Второто нещо е оглеждайте се като пресичате. Знаете, че това спасява живот на улицата. Когато кликате върху линкове, вие не пресичате от една страница към друга, минавате през целия свят. Заради това, когато от едно място трябва да отидете към друго място, винаги си мислите на къде ще отидете, преди да сте направили крачката, защото ако стъпите на платното, може да е твърде късно и да не може да ви спаси антивирусната или защитната стена. Следващото е любопитство зарази котката. Ако нещо е много любопитно, ако усещате, че ви се ръбат пръстите, за да кликнете с мишката, или ако започнете да кликате много бързо, да знаете, че сте стъпили на бананова кора и ще бъдете подхлъзнати. Това е въпрос на емоции. И експертите по киберпсихология мисля, че могат да говорят доста по темата. Още една тема имаме, която е основно голяма грешка и това е не разговаряй с непознати. Правилото не се спазва в интернет. Това, че сте говорили с някой преди 5 минути, не означава, че след преди 3 минути някой не му откраднал профила. И това, че разговорите по чат с Джоана, англосаксонка, която изглежда страхотно и симпатично, и съответно сте дигнали хормоналните нива, не означава, че от другата страна не е Петър, който иска да ви открадне личните данни или да злоупотреби с информация, която му споделите. Така че не разговаряйте с непознати. В интернет не може да гарантирате хората, които познавате. И последната история е приказка, която като се за нея настръхвам, независимо, че наближавам 50-те. Къща от захар не винаги гарантират приятно изживяване. Ако нещо изглежда много хубаво, да знаете, че не е истина. Ако дойде принц на бял кон, или кон е бойдисан, или човека върху него не е принц, така че грешките са предоверяване, несъобразяване с това, че всяко едно действие води до последствие и емоционалната превъзбуденост, че сме специални и сме получили нещо уникално. Всичко това са техники на киберпрестъпниците. Дали хората, които използват изкуствен интелект, могат да се самоповредят? И отговорът е да, ако те престанат да осъзнават, че говорят с вероятностен модел. Жертвата винаги е атакувана, след като бъде отделена от средата, в която тя може да бъде защитена. Така че това е също признак, когато някой ще бъде подложен или е подлаган на тормоз. Кибертормозещите не са толкова силни, когато се изправим срещу тях. Човечеството има десетки хиляди години еволюция и се е научило, че като вали дъжд, е добре да носиш качулка, да не ходиш сам между тигри и да не пиеш от вода, в която има комари и жаби. И това е станало, като сме имали страшно много жертви. Така че само най-добрите са оцелели. Сега нямаме 10 000 години, имаме 50, 20 или последните 5, в които трябва да се наложи да се трансформираме. И киберсигурността не е знание. Това трябва да стане умение и трябва да стане инстинкт.